Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Аз съм Калян Гичев и сега ще ви покажа един начин, по който може да консумираме ленено семе. Лененото семе има по-особен вкус и затова сега ще го смеля с блендера и ще го размеся с сусамов тахан. По този начин, когато се омеша сусамовия тахан с ленено семе, имаме богатствата на ленено семе и не натрапчивия му вкус. Ето сега слагам в блендера лененото семе. Смилам го. Готово! Лененото семе е смляно и сега следва една операция, в която пресипвам половината сусамов тахан в празен буркан. Сега разделих сусамовия тахан и следва да добавя ленено семе. Ще сложа толкова, че да напълни буркана, после ще го разбъркам и ако ми остане ленено семе, ще взема още тахан от друг буркан и така ще имам приготвени няколко ленено сусамови тахана. Следва разбъркване. И така, готово. Нашия ленено сусамов тахан е готов. От тук нататък му предстои да бъде добавен към гозби, салати, ястия. Така ще имаме една пълноценна, цялостна мазнина и ще се радваме на силите и елементите на сусама и на лена. Важно е да го държим на студено и затворен. Надявам се тази идея да ви е интересна и евентуално да събуди във ваше желание да я приложите. Ще се радваме да споделите вашите впечатления, когато я приложите. Всичко най-добро и до нови срещи!